Здравейте, аз съм Константин Данков, работя като Application Development Manager в Deverix, WordPress агенция в топ 20 световно ниво. Ще имам удоволствието да водя курсът CSS Advanced, където ще си поговорим за CSS Grid, ще се научим да пишем SAS и до края на курса вие ще може да направите вашия първи уебсайт. Ако имате базови познания за работа с код и основни знания по HTML и CSS, този курс е прекрасната възможност да надградите вашите умения. Очаквам ви на курса CSS Advanced. Запишете се!